Извадете от кутията следните компоненти. Ръководство за употреба. Стерилни тампони за взимане на проба. Пластмасови дюзи. Пластмасови епруветки за проби. Поставка. Буферен разтвор. Панел за бързо тестване. Добавете 10 капки, приблизително 0,3 мл от буферния разтвор в пластмасовата епруветка и подгответе тестовия панел. Тампонът се въвежда до край в носната кухина и се натрива няколко пъти за събиране на назален секрет. Поставете тампона с пробата в пластмасовата епруветка. Завъртете тампона за около 10 секунди, докато натискате главата в епруветката, за да освободите антигена в разтвора. Завийте и затегнете пластмасовата дюза в епруветката, съдържаща пробата, след което разклатете. Добавете 3 капки от пробата към тестовата зона на панела и стартирайте таймера. Отчетете резултата от теста след 10 минути.